Здравейте! Вие сте с Парти новините и най-любопитното от българската и световна хип-хоп сцена. Абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили. Всички сме на линия. Известните артисти на картела Records, Джани и Милиони, пуснаха съвместен албум, който носи името От Милиони до Джани. Успоредно с него излезе и новото им видео SOS, което е част от трак-листа на албума. Музиката към песента е дело на Пенков, запис, микс и мастър са осъществени от Andy Golden Studio. Самото видео е вдъхновено от сериала Breaking Bad и е направено от концерт Motion. То представя двамата хип-хоп изпълнители в кемпер, влезли в ролята на готвачи, подобно на американския сериал. Албумът От Милиони до Джани съдържа 10 песни и може да бъде закупен онлайн от сайта на картела Records. Още в махалата, ама слизам и до центъра. Кача по квартала, нека да ми чуят бенгера. Интересна бургаска колаборация се осъществи между Гоцата и новоизгряващия рапър Ини. Песента носи името Железа и показва двамата изпълнители в типичната за улицата светлина сред блокове, лостове за трениране и в кола, обикаляйки кварталите на фона на тежката музика. Текстът на песента абсолютно кореспондира на цялата картина. Той е дело на Гоцата и Ини. Записът осъществен в студио на Харабия, микс и мастър от Disaster, а самото видео направено от Адвентадор. Песента на бургазлиите се радва на положителни коментари сред феновете и до този момент има към 50 000 гледане в YouTube. Бичи влиза с лимилицизирани, стрима, Марково екипирани, алкохола. Тази седмица на 15 февруари се навършиха 5 години от смъртта на рап-артиста Кирил Атанасов 3G. Роден в Бургас, той беше част от лейбла GGP, с който има множество издадени песни и видеоклипове. Едни от най-известните му песни са Запазена марка 2 и 4x4, където си партнира с Тамбето, Бикс и Ламоза. 3G се открояваше с невероятната си лирика и нахаканото рапиране пред микрофона, типично за хип-хоп артистите от бившия R&B Records. Освен това, бургаският рапър имаше изключително добри заложби в правенето на фристайл. 3G почина през февруари 2019 година след кратко боледуване. Той беше запомнен сред приятелите си като душата на компанията, както и със своята доброта. Поклон пред паметта. Рапърът Джизи вярва, че може всяка година да оглавява списъка на Forbes заедно с Джейзи и Доктор Дре, ако по-рано беше направил промяна в бизнес плана на кариерата си. Началото на седмицата той разкри в подкаст подробности от прехода си на уличен гангстер до хип-хоп изпълнител в музикалния бизнес. Джизи споделя, че е получил напътствия лично от своя ментор Джейзи, който по подобен начин на човек израснал на улицата стигна до мултимилионер в музикалния бранш. Джизи казва още, че много неща са го дърпали назад и са му пречили да си отвори очите за големите успехи. Когато той е получил шанса да влезе в голямата игра на рап музиката, той е водил съвсем друг начин на живот, правейки музика и пари, но до този момент не е гледал на музиката като възможност за правене на бизнес. Бау Ау е известен с това, че винаги е бил наставляван от рапъра и продуцент Джермайн Дюпри, но сега той казва, че напътствията, които е получил от колегата си T.I. са били още по-решаващи за него. В интервю Бау Ау, който освен като рапър е известен и с актьорските си заложби, беше попитан за взаимоотношенията си с T.I. В отговор рапърът посочи третия си студиен албум Unleashed от 2003 година. Този албум е направен без намеса на Джермани. В него Бау Ау е получил подкрепа от самия T.I., който му е помогнал с написването на много от текстовете. По цели дни двамата са стояли в студиото и са творили до финализирането на албума. Бау Ау споделя, че именно в този период е научил от T.I. как да пише текстове, да структурира песните си на абсолютно много неща, които са му били спестени от Джермани Дюпри. Бау Ау е благодарен на T.I. до ден днешен за съветите и подкрепата и казва, че го чувства като свой по-голям брат.
Рапърът BG изживя отново дните си в затвора в новото си видео Really Understand, което беше пуснато петък в YouTube. Видеото започва с бившия рапър на Hot Boys, седнал в стая за разпити, след което кадърът се променя и откриваме BG, затвора между суровите стени на затворническа килия. През 2012 година BG беше осъден на 14 години зад решетките, след като се призна за виновен по две обвинения – за притежание на огнестрелно оръжие и обвинение в заговор за възпрепятстване на правосъдието, проистичащи от арест през 2009 година. През септември миналата година американският окръжен съдия Сузи Морган отхвърли искане, подадено от друг федерален затворник, искащ 14 годишната му присъда да бъде смекчена. В крайна сметка BG зарадва феновете си в Instagram с излизането си от затвора. В предната емисия ви информирахме, че се очаква BG да отиде на турне с колегите си Lil Wayne и Juvenile. Това беше по-интересното от седмицата. Подкрепете ни като се абонирате за канала. Също така напишете в коментарите коя новина ви хареса най-много или да правете предложение за нещо свързано с рубриката. До скоро!